Вече почват гръците родопи. Тук, до запад от нас, този връх, това е връх Свети Илия. Значи този връх е висок 1530 метра. Над този връх е изградена отдолу, в ниската част на този връх е изградена панорамната площадка Орлово око. Вие сте били там, нали? Да. Ето тук се виждат и антените и кулите. 1530 метра, нали? Не знам дали сте почели информационната табло там. Коя е този най-острия връх ли е? Не, тук. Не, тук точно срещу вас. Вижда се къде са белее. Да. Ако имате... Ама нямам бинокъл. Да, значи това е връх Свети Илия, там се намира и Орловото око, панорамната площадка Орлово око. Зад този връх се вижда едно населено място. Това е село Чала. Второто най-високо село в Родопите. Второто най-високо село е село Манастир. Някой може да сте чували. То е близо до нас. Така, близо до баните, след Рожен. След Енихан. Енихан, Баба горе-долу е на такава височина, връх Свобода. Не знам за... Няма значение. Връх, Следващата ви дестинация да е там. Да, най-високото село е село Манастир. След Рожен, около баните, Лъки, Чепеларе, по-големите градове, които са по прочутите. Това е село Чала. По последни данни там живеят около 150 души. Наляво от това село се вижда един много остър връх. Това е връх Виденица. Значи той е връх, който е българските родопи. Назад вече почват гръцките родопи. В принцип сега е в Мараня. Има един връх зад това село Чала. Буквално прилича на трапец. Това е връх Боздак. Пак от гръцките родопи. Между връх Свети Илия и отсреща долу скалата, виждате ли? Там минава пътя за Ягодинската пещера и там се намира и Буйновското ждрело. Страхотно е. Значи преди няколко години там изградиха и екопътека, Дяловската пътека. Ако имате възможност, може да посетите. Екстремно е много. По скалата се ходи направено от дърво, пак. Ако имате възможност, посетете. Тук, запад от нас, пак в Мараня, се намира Пирин планина. Значи последната снимка отгоре, четвъртата снимка. Ако беше ясно небето, щяхме да имаме ето това. Значи тази снимка е направена от тук, но преди няколко година се виждаше. Но сега падна мъгла, Мараня и не се вижда. Леко назъбена е скална планина, защото са скалисти. Тук на запад от нас, последните върхове, които са в Мараня, това са върхове на Рила планина. Нищо не виждам обаче какво снимам. Толкова е светло. Тук, там дали виждате свет, веднъж има един връх. Това е връх Равногор. Намира се над село Равногор, Пазарджишка област. Също може да се посети връх от пътя за Батак, след Доспат. Там Цибовчар, Белинград, там сте чуели. Значи там се от този язовир Батак се отделя път и за този връх Равногор. Тук, ако мога да дойдете малко по-отсън. Значи между дърветата има два върха. Да. Буквално приличат на пирамиди. Не знам дали ги виждате. Виждам, Да, значи първия връх е връх Малък Персенг. Намират се над град Девин, село Фотино и село Селча. А зад него другия връх е връх Голям Персенг. Намира се над град Кричим и зад този голям Персенг почва надолу полето. Пазарджишка област, Пловдивска област. Тук между дърветата, не знам дали виждате, има един връх буквално като поляна. Това е връх Мурсалица. Значи този връх е почет с билката, когато вирее там. Мурсалски. Има си самото наименование на този връх Мурсалския чай. Значи където сте виждали този чай, където са ви предлагали, този чай е култивиран. Имаше гайдарство на фирма. Всяка на хората, които канал, имаше гайдарство на фирма.
село Мугла. Не знам дали сте чули това село. А между село Мугла и тези Черски езера има едно изоставане село Чамо. Ето, това е пътя за село Мугла, за село Чама и за Черски езера. Това е единия път. Значи има и друг път. Отдолу, където почва, само да забравя да кажа. Този връх, отдолу. Скалата минава другото ждрево, Триградското ждрево. А отсреща виждате ли малката полянка между... Стига ли толкова? Значи тази полянка е покрива на